Здравейте, българи! Намираме се в село Ново Делчево, община Сандански, пред паметникът на Македонският Левски. Македонският Левски, наричан от местното население, както виждате от неговия паметник, паметникът на Георги Николов Делчев, известен в историята и останал като Гоце Делчев. Гоце Делчев, роден на 4 февруари 1872 г. в Кукуш, тогава град с предимно българско население. Човек, който множество пъти е заявявал своят български произход. Човека, който учи в българското военно училище, който е учител по български език. Човекът, който в свое писмо до Никола Малешевски казва: но що да правим, когато страдаме от една обща болест и си сме българи. Именно апостолът на Македония, Македонският Левски, Гоце Делчев, създателят на Четническият институт, един от водачите на вътрешната македоно-одринска революционна организация, най-известното лице, най-разпознаваемият човек спрямо местното население, сърцето на организацията. Той е убит на 4 май 1903 г., малко преди избухването на Илинденско-Преображенското кръстовенското въстание, като дейно участва в неговата подготовка, въоръжение, мотивиране на различните окрази в Македония, на различните на дейците на вътрешната организация и така нататък. Човек отдал целия си съзнателен живот и дело в борбата за освобождението на Македония и Одринско и тяхното присъединяване към нашето отечество, именно България. Поклон пред войводата Делчев, поклон пред Македонският Левски. Да живее обединеното българско отечество!